Вълнувах се. Добре, че са на байгани парите. Това много добре звучи, на байгани парите. Чакай се. Да си кажем добре дошли. Здравейте! В нашия подкаст, който го мислим от 100 години, да го започнем, как да го започнем, какво да говорим, какви теми. Ама най-накрая се случва. Така да е първият епизод. Да, ще видим дали ще има втори, трети, въобще и така. И то най-добре първо да се представим. Добре, давай. Айде първо. Айде, давай ти. Добре, айде аз. Така, аз съм Симона и съм на 21. Направо ме боли сърцето, като кажа, че съм на 21, но това е положението. И съм от Русе и съм втора година в Германия, студент в Манхайм. Надявам се да се чува. Дано се чува. Да, чува се, да кажем. Защото имам лоша опит за предния път. Здравей, Симона! Добре. Аз съм Мария. Аз също съм втора година студент в Германия. Браво, Мария! Благодаря. Учим заедно БВЛ, което е бизнес администрации. Да, така е. Хората, които не знаят какво да учат, записват бизнес администрация просто. И така. И аз, за разлика от нея, съм още на 20 години. Не за дълго, но да. И така. И нашата идея също за подкаст беше да си дадем от малкия опит, който имаме тук от година и половина, в която сме в Германия. Какво ни се е случило, някоя забавна история да разкажем и така малко да се посмеем. Но и също, ако има някой, който иска да идва в Германия да учи, по-специфично в Манхайм, честно казано, аз като ресърчвах в YouTube или като цяло за Манхайм, много малко информация ми излезе, така като дигитално съдържание по-скоро. Иначе да, много хора са писали, има в страница на университета супер много информация. Ма и така някой да направи, примерно, какво се случва в един ден в университета или нещо такова. Да видиш малко вътре от кухнята, да се вика. Много малко хора правят такова съдържание, въпреки че университета ни е огромен. 12 000 човека живеят, учат. Те и живеят там. Да. И живеят също, така че. Ами пък аз имам друг експириенс. Аз имах късмет да познам някой. Съжалявам. Хората са слушалки и не ни бийте, моля ви си. Мама. Така. Да имах късмет да познам някакви хора, които учат тук. Да, също и това. И това също на мен ми беше доста полезно. И аз познавах човек, който учи тук. Да. И то затова, нали, той малко ме побутна с неговия опит, така да дойда и да ми е интересно и да искам да се запиша. И ти вдъхва смелост това. Да, иначе изобщо едва ли щях да уча тук. На друго място, може би ще да съм. Така че ако не познавате никого, който учи тук, ние сме вашите хора. Приятно да. Да. Това е. Просто, в днешния епизод какво да обсъдим, освен как изобщо сме почнали, как изобщо сме решили за Германия и като цяло. Аз за себе си мога да кажа, че просто исках задължително да се занимавам т.е. да уча нещо с немски, защото го уча от първи клас и не исках да го използвам само, например, в работа, да почна да работя в кол-център или нещо такова. И това си казах, че искам да уча на немски в чужбина. И обаче моят съвет първо е да прецените какво искате да учите, а не къде искате да го учите. Защото някои специалности много по-добре да ги учиш там, където искаш после да работиш, да специализираш така. И специалността, която ние учим, е доста така всеобхватна. Има ли така дума? Да, има, да кажем, че има. Добре. Буквално нещата, които ги учим, могат да се приложат във всеки един момент от живота. Да. Така че не съжалявам изобщо. Особено ако не знаеш точно какво искаш да правиш, е много окей вариант. Това е точно защо аз записах бизнес администрация. Не бях много сигурна, обаче сега изобщо не съжалявам. За нито секунда. Да, определено учим неща, които дори да не учиш конкретното нещо, са ти полезни като цяло живота. Абсолютно да. И реално ти как реши да кандидатстваш в Манхайм? Моят експириенс е подобен. Нямах никаква представа какво искам да уча, ама никаква. Супер! Да, идвам от семейство на лекари, те всички там родата лекари, аз аз просто... Ти бизнес! Някакси много уважавам тази професия, много ми е интересна, много ми харесва. Даже темите са ми
приятни да ги слушам, не ми става гнусно, като обсъждат на масата някой случай, което при нас в семейството е тотално нормално. Просто предпочитам да не си го слагам това на сърцето, защото аз своите неща едва преодолявам, камо ли чужите травми, проблеми и болешки. И предпочитам да се занимавам с нещо, което да ми носи хубави емоции, а не да се обременявам по някакъв начин. Дали това е бизнеса, много не знам. емоции се случват, да, в акаунтинга, в таксейшъна, просто са страхотни емоции, направо. Да. Само като ги чуя тия предмети... В принцип, моята така главна цел, която не знам дали ще постигна, как с обвързано с танците. Със сигурност, Бизнес с танците. Бизнес с танци, да. Значи един ден, ако така в София сте, искате детето ви да танцува, просто разровете се в интернет и напишете Мими Мирчова и запишете децата си в нейната танцова школа. Точно така. Това ще е примерно след, да кажем, 3-4-5 години. Добре. Аз това и давам, да. Добре. Да. Добре звучи, харесва ми. И така, аз за себе си нищо не искам да казвам, защото не обичам да си така... Издавам плановете. Да, обичам така, като предприема някаква стъпка и вече има някакво развитие в нещата, тогава да казвам, не предварително, защото ми се случва да си урочасвам няколко пъти нещата. И затова не обичам предварително да плановете. Пък и по-яко е така, после нещо, като стане и ти избухваш с бомбата. Точно така. Затова на този подкаст никой не знае, че снимаме подкаст. Абсолютно никой. Нали? Че някой казва. Не. Добре. Сега такова премисля. Аз на колко стотин човека казах. На колко стотин човека, айде кажи си, признай се, няма да те набия, защото... Няма да казвам кои са обаче. Аз ще ги позная. Никакъв шанс ги познаеш. Да, бе, добре. Значи единия е Бранка. Без имена тук. Добре, значи единият е твоят приятел. Да, така. Направо си ми като отворена книга. Някой друг. Сега тук нали без имена да казваме. Добре, без само това е твоите приятелки, където си имате група в Инстаграм. Аз познах още един. Още има. Другото момиче, дето идва тук на гости. На сестра ти ли? Да. Ето аз просто познах. Аз точно 0 човека съм казала. Наистина? Да. Как на 0? Така на 0. Зло. Да. Ай, на мама казва. Аз на мама не. Изобщо не. Това е топ секретна тайна. Сега като пуснем епизода и просто да е много яко хората да си кажат аз казах. Какво? Аз се предупредих да не се притеснявам. От кое да се притесни? Вижте колко се усмихната и такова. Аз тук те държа с ножа на сила. Се плъзнеш, ама после ти кажа. Добре. Ще видиш в хода на да не си заплашвала някого нещо. Така като ме гледаш. Не ми изгледаш много заплашително. Добре. Скрита ли мамка може да съм? Да. Честно казано, общо взето за как почнахме. Също аз препоръчвам на хората да ангажират фирма, която да се занимава с тяхното кандидатстване. Аз лично имам страхотен експириенс и бих препоръчала хората да снимат такава фирма. Просто защото първо 12 клас се занимавате с 1800 други неща, като БАО, аз ходих на работа, още много неща наистина и фирмата страшно много улеснява вашия живот. Те просто ви казват, имате примерно един месец да пратите по имейл, едите си какви документи, вие си ги правите, подготвите всичко и те следят всички срокове, те следят всичко за вас. Да, в някои градове е много скъпо, в София. Да. Като сме си говорили така помежду си, аз съм платила двойно, даже може би тройно по-ниска цена, отколкото ти. Не знам изобщо как е възможно. Като единственото, което е различно, че на вас са ви помогнали да кандидатствате за общежитие, пък на мен ми казаха, че сама трябва да си кандидатствам. Просто не го предлагах като услуга. Но е доста странна тази огромна разлика в цените. Направо огромна. Зависи от компанията, фирмата. Да, разбира се, от компанията, да. И там, аз хората, които кандидатствах, те имаха различни пакети, дали ще кандидатстваш с един университет. По принцип не препоръчваха да кандидатстваш в един университет. Аз исках само в един. Доста смело. Защото те ми бяха казали, че абсолютно сигурно, че ще вляза, защото е много по-лесно да влезеш с българските оценки в немски университет, отколкото с немските абитури там всичко. Така че... Да. Аз нямам такъв експириенс.
определено съм съгласна с това, че са много полезни, много ти улеснява целият процес, много по-спокойно ти не мислиш за това постоянно, но зависи от коя фирма. Да, и на какъв консултант също. Да. Често казвам, аз съм доволна от моя консултант. И аз, моята беше много отзивчива. Да. Сега не ми помня името, ако ме питаш, то беше преди 2 години, като сме си писали с нея само имейли. Аз всъщност един път се чухме по Zoom или Google Meet, нещо от сорта. Моята е много информирана, много следи нещата, как се сменят всяка година, защото както си говорихме тези дни и така, има много смени в критериите постоянно. Да, абсолютно. И трябва да се апдейтва, да се следи. И тя е определено информиран човек. Просто начинът, по който ти поднася информацията, не винаги е най-оптималният. И за парите, които очаква, определено не е най-оптималният. В моята беше страшно мила. Първо малко ми срина така животеца, защото ми каза, че трябва да се яви на изпит за ниво английски, което ще да бъде след месец и половина, примерно. Аз трябваше да се подготвя тотално за нов изпит, за формат и всичко. Да дам много пари за този изпит и много пари за курса, защото аз ходих на интензивен курс. И защото имах хорариум часове и ниво английски, обаче така се случи, че университета не ми го признаха. Тоест нямаше да ми го признаят, аз не се и пробвах. И трябваше да си кандидатствам, да си правя изпит за английски. И го направих и го взех, ама беше голям обзор. Да. Той най-неприятно така в последния момент, като научиш, че трябва да направиш. Аз не знаех на кой свят се намирам. Казах ми, записвай се за изпит. Аз се чудя да се записвам ли февруари или да се записвам март. Обаче то беше, нали, март в друг град. И мама казва, ами запиши се, каквото стане. Да, мама, това са 400 лева, смисъл как така, каквото стане. И отидох на изпита и ми беше супер стресирано, ама взех си го, нали, с хубава оценка, така че... Да. Гадно е да е в последния момент, защото това ти много повече те натоварва. Да, това наистина, ако сте преценили, че ще кандидатствате в чужбина, реално кандидатстването започва по-късно от българските университети, защото мисля, че беше от юни до юли. Да. Обаче нещата, документите, които ви трябва да си ги подготвите от по-рано. И то реално диплома и немския сертификат, при нас карах ДСД и го получих чак май месец. Но, нали, явяването си е съвсем отделно там ноември, мисля, ноември беше нещо от сорта. Твоя DAF как беше? Моят, аз бях също в немска паралелка, така да е, немска гимназия, в която ни беше включено това, че накрая правим ДСД. Да, при нас в Русе така правим в немската просто. И обаче, тъй като аз не бях сигурна дали съм се представила добре на ДСД-то. Толкова мими просто. Да, просто винаги се чувствам, все едно не съм направила достатъчно. И все едно не съм се представила по най-добрия начин. И исках просто за мое спокойствие да изкарам и DAF, защото знаех от сестра ми, че е много по-лесен като формат. Да. И си се подготвих още да правя самия изпит всъщност ДСД. За всеки случай почнах да се подготвям за DAF. Ти не си добре. Да, просто бях толкова инсекюр за моя немски, както до ден днешен е така. Особено, нали, частта с говоренето. Това с говоренето направо е... Да, има много голяма бариера просто да говоря. И се паникьосвам. И не е добре положението. Затова изкарах интензивен курс лятото DAF, 11 срещу 12 клас. И после направих изпита и си мисля, че съм се справила супер зле. Ама супер зле. Всеки път просто. Особено на говоренето, защото аз правих дигиталния формат, който е сядаш в една голяма зала с още 20 души. Това е ужасно и ги слушаш другите как си говорят. Точно така. Така да е, то сигурно слушаки много не се чуват хората. Да, и то едновременно на всички тече един същи запис. Това е ужасно. И бип, и всички почват да говорят. Едновременно. Ужас. И аз не помня какво съм говорила. Помня, че тръгвам да говоря нещо се разсейвам, загубвам си мисълта, чувам някой как говори за нещо там различно. Беше наистина ужасно, но хубавото на DAF е, че малко като при нас с изпитите има като курве. Тоест, ако много хора се справили зле, има компенсация. Да, точно така. И в крайна сметка си бях взела с доста добри резултати като цяло. И това го отдавам изцяло на това, че всички се представиха много зле. Глупости. Абсолютно ви гарантирам за моето говорене.
моето говорене от целия випуск, аз бях последния ден. Всички бяха минали, нали, много добре минало, паднало ми се много лесна тема, не знам си какво. На мен ми се падна ужасна тема. Какво ти се падна, помниш ли? Кюстлих интелигенц. Трябваше там да си измислям някакви небивалици, просто беше тотал щета. Всички вече са минали, чики-рики, штракат с пръси. Аз последния ден от целия випуск. И всички, горката ти. Горката аз. Ужас. Клетницата аз. Да. Какво да правиш? Това беше твоята Дашка в нашето училище. Беше от предпоследната или на последната дата. От моя клас. При нас бяха не знам колко дни, 3, 4, 5. Не знам колко дни бяха, ама аз бях последна. Добре, кандидатствахме. Измъчихме се с немския. Да, твоите резултати кога долу излязоха? За ДСД-то ли? Не, за дали си приятел в университета. Значи, помня, че бях на море. Аз май се бях върнала от море или нещо от сорта. 8-10 август нещо. Да, началото на август беше, когато бяхме на море с класа. И тогава ми звънна. Малко е странно, защото някои хора ми казаха, че в друг ден са получили резултати. Дали има разлика, дали фирмата е видяла, може би имат още много хора, които трябва да им кажат, да им обявят. Не знам. В рамките на 2-3 дена. Да, помня, че беше началото на август, точно коя дата не мога да ти кажа. Между 8 и 10 май беше при мен. Да. При мен май една идея. Аз имах голяма драма с общежитието човек. Защото като кандидатствах онлайн, нали аз сама си кандидатствах, трябваше да попълвам една форма и съм писала, че искам общежитие от юли. Или от юли. И те ми... Толкова рано. Не, аз писах, че искам от септември, но при рефрешване на страницата и то беше зададено като по дефолт юли месец. Защото беше най-рано да кандидатствам за тогава, нещо от сорта. И като съм рефрешвала с нещо страницата, не съм погледнала долу, че се е запазило, че пише юли месец. И да ми пращат юни, началото на юни, че съм одобрена за общежитие от юли месец, да си пратя там всичките пари, такова, те ми искаха какви суми просто. Така, и аз съм в тотален шок, защото аз не знам ако отхвърля тая оферта, дали ще имам шанс да вляза наново, защото аз ще отида най-отзад в опашката. И там тотален срив, почвам вече да се филмирам, мале, какво ще правя, аз няма да имам къде да живея, как е станало това, почвам да пиша някакви имейли. Ма как така, вие, защо? И те не може нищо да направим по въпроса, кандидатствате наново и ще видим дали ще ви одобрим. И аз вече не знам какво да правя, обаче нямаше как. Това беше много голяма грешка от моя страна, защото изобщо не се консултирах с нашите тогава. И като видях от юли месец, и тотално казах, не, няма как да стане, защото те ми искаха първо, как се казваше това, дето плащаш предварително депозита. Да, и да си платя, нали, един наем. И това бяха 900 евро наведнъж. Трябваше да ги внеса, примерно в рамките на 2 седмици или нещо от сорта, което са супер много пари, нали, няма как да ги намериш за 2 седмици. Да. И аз казах, не, няма как да стане, няма да казвам на нашите, ще отхвърля офертите и ще кандидатствам наново за септември месец. И аз отхвърлям офертите, им звъня, им казвам, аз отхвърлих и те, не, ти защо не ни каза такова? И реално щях да плащам, нали, юли-август, т.е. да си имам общежитие от юли месец. Обаче, съдбата ми се усмихна и буквално с няколко дни ми пратиха, вие сте одобрени от септември месец, даже за същия вход, в който съм в момента. Така че, имах късмет, това не е задължително да е с всички така. Да, не, то и в университета, като се записваш за нещо и като цяло и в случая явно, малко е на късмет всичко. Ето по-скоро в нашото общежитие, аз не знам хората какво не му харесват, то е на топ локация, има супермаркети, не, на мен супер много ми харесва. Шумно е, да, обаче, защото е нашата стая точно към булеварда. Да. Ние сме, аз поне съм в апартамент с 4 стаи. И другите 3 стаи са насочени към вътрешния двор, където е супер тихо. Буквално пеят птички, жужжат пчелички, такова е смисъл. На мен много ми харесва квартала. И точно нашите 2 стаи с моята любима съседка. Ние не казахме, че сме съседки. Да. То реално подкаста, да кажем сега, се казва по-съседски. Защото сме съседки. Да, и като цяло няма отърви от нея. От мен. Това е моята стая. Ти ме покани. Поканите, да, защото трябва да снимаме. Да, добре. Да. Нашите 2 стаи са към главната улица. И малко тъпо, защото ние сме предсакани. Другите стаи са навътре. Да. Към другия двор.
Там е топ, много е хубаво. Не съм била, не знам. Аз само съм... само съм над Никола, Да, добре. Да, бе, а ти каза ли с кого живееш? Как с кого живея? С увесената ядка. Така, моят съквартирант, той е такава душица. Той е най-тихият човек на света. Просто е като някакъв призрак. Да. Мисъл, той излиза от стаята си, имам чувство, че на пръсти отива до тоалетната, до банята, до кухнята, до където и да е. Не го чуваш. И му викам увесената ядка, защото той яде само увесени ядки с кир. Ами хелти човек. Той сигурно тежи колкото мен. Милички, а пък е 1,90 сигурно, не знам. Да. Но понякога си прави паста с песто. Това му е такъв трит мила. Да. Като за някакво по-специално събитие. Да. Моя трит мил е путен стейк. Да, като има... Да, значи... Още не сме стигнали до там. Добре, сега за обществото. Кажи ти за твоята съквартирантка. Моята съквартирантка е германка. Като тя има повече френски корени, отколкото немски. И като цяло има много общи виждания с моите за германците. Не се разбираме много с германците. Аз говоря сега, не я включвам нея към това число. Аз нямам лош опит с тях, може би. Аз нямам просто опит. Аз се опитвам да имам, но нямам. Просто стена. И хората си живеят в техен свят. Да, абсолютно. Като ми чуят моя велик немски, се отказват. Да, и после ти говорят на английски. Да. Или се преместват. Да. Случвало се. Вие от Испания ли сте, извиняйте? Как ще объркаш славянски език с испански? Разбирам руски. Къде живееш? Какво правиш ти в Западна Европа? Как така объркваш славянски език? Какъв ти да е? Там сръбски, български, айде румънски, нали? Той не е славянски език, какво говоря. Как изобщо объркаш славянски език с испански? Те нямат нищо общо. Да. Даже румънски и испански имат повече общо. Да, те са от една група. Да. Как бяха там? Чекнем просто. Да, продължи за твоята съквартирантка, докато аз чекам. Да, моята съквартирантка сме почти ядашки, ама не точно. Да, Мария. Да, и на стаите ни Мари. И тя е много готина, много се разбираме с нея. Особена е определено в някои отношения, но като цяло съм доволна. В смисъл, живея с едно момиче. Съм препоръчвам. Колко от 10? От 1 до 10? От 0 до 10? 7. И аз мислех, че това ще кажеш 7. Да, защото първо момиче, второ е подредено момиче. Това за момичето. Аз първи семестър живях с 3 момчета. Да. 2 от които, не бих казала, че сириеца беше мръсен човек, просто той готвеше ястия, които бяха супер такива миризливи. И просто целият апартамент, тук коридор, баня, туалетна, кухня, всичко миришеше после на неговите госби. А той ли ходеше в коридора? Да, той... Така, в коридора всички минаваме с външните обувки и той човека бос навсякъде. Да, просто аз какво пиша, вече не знам. Група. Ето. Романски. Да, романски. Точно така. Да. Италиански също. Хубави езици. Сега ще видим с този испански. Да, чакай. Да. Аз много спойлерам, но просто нищо. Япинг сешън. Така. Добре, сега хайде да започнем от когато дойдохме в Манхайм. Да. Май се нанесе преди мен, да. Ти се нанесе преди мен. Да, се нанесох за тази първата седмица, която бяха направили. Така, това е много важно да го кажем за хората, които искат да идват в Манхайм. Като цяло, според мен, в повечето университети го има. Да. Но тук е доста полезно. Не в Уни Манхайм. Да. Има седмица, която ти е Welcome Week. И тогава... Ерсти Вохе. Точно така, на немски. Ерсти Вохе. Да. И се организират това се организира от факшафта, нали така? Мисля, че да. Мисля, че то даже за БВЛ. Не знам дали за другите специалности го има това. Също не съм сигурна. За БВЛ със сигурност го има. Да. И е много готино, защото по-големи студенти организират всякакви активности. Всеки ден нещо се случва. Има разни... Как се казва това? Такъв тур, който обикаляте заведенията и се напивате като... Аз не ходих на това, защото просто
има страшни истории от тея. Да. В смисъл, те после си ги разказват с годините. Те на тия събития с пъпс и с бирите там. Ама не, то беше скандално, защото мисля, че последния или предпоследния ден от седмицата имаше едно голямо на мен за визато, където имаш всякакви игри и вие сте по отбори. Идеята е първия, който изпие някакви... Просто ще се напиват яко. Смисъл беше много, много крайно. И като цяло е добра възможност да си намериш приятели, да се социализираш. Ма те се напиват и после дали ще помнят. Да, но в моя случай, като по-затворен човек, особено в началото, не успях да се отпусна. Аз се залепих за моите хора, с които си намерих, за които още не сме. С българите. Да, спойлер. С българите. Да. Те си ми бяха safe place, беше ме срам да говоря на немски. Опитвах се от време на време, но не твърде много. Е нормално сега и това особено, че това немски, който го учите в училище, няма абсолютно нищо общо с това, което е тук. Мисля, отделно хората, които са на нашата възраст, те такъв немски говорят, който никъде просто нито сте чували, нито сте виждали, нито притчи са ви разказали за този немски. То просто е, нали, професорите си говорят, разбираш, може да са някакви термини, ама ти свикваш в някакъв момент и големи хора, някъде магазин, това. Обаче хората на нашата възраст просто такъв немски говорят. То са някакви съкръщения, някакви от региона им думи, които аз дори да ми го напишат в WhatsApp, защото тук ползват WhatsApp, да, много важно. Аз копирам, слагам го на транслейтър. Транслейтъра не разбира. Мисля, те използват седно нашето, не знам, тотални съкръщения. Сеир. Една дума, ако е 5 букви, те пишат само 2 букви. Аз как да разбера коя е дума? Да, просто не се получи това с Ерстивохето. Аз не бях, защото просто нямаше къде да живея. Нямаше как една седмица да съм на хотел и затова дойдох последния ден. И то всъщност не имаше концерт, обаче аз бях убита от целия път и всичко, защото идвах с кола, както и ти. И аз така. Да. Но това е доста добра възможност. Реално не много хора идват с кола, защото то е убийствено. В смисъл, аз от Русе до тук сме пътували 1010 дена път с Камили. Това ми е любимата, нали, приказка. Обаче, като знам колко много неща имах, аз буквално дойдох с всичко. В смисъл, нанесох си и на другия ден можех да си живея вече. Имах си посуда, имах си всичко. В смисъл, всичко си идва, нали, много е удобно, като си докараш всичко с кола. Ама сега друго си е едно първо, че е малко... Зависи, нали, дали ще е скъпо или не, зависи каква компания ще летиш. Ама и багаж. Да, багаж, трябва и куфари. Не, според мен, за първо нанасяне не бих си представила да дойда със самолет. Да, аз също. Като се знам колко багаж взимам. Да. Плюс това после да ви пращат колети, те са тежки нещата, айде някой път могат да ви ги донесат до вкъщи, нали, тия колети. Обаче то пак е една хамалогия с тия колети, ако не ви ги донесат до вкъщи, после да ги мъкнете. Аз имах един път 15 кг колет. Добре, че един колега дойде да ми помогне, защото аз не знам как щях да го докарам този колет до нас. Даже беше над 15 кг. Беше огромен този колет. Той едва го носеше, пак не знам, аз ако трябваше сама да го нося този колет. Нямаше да се справя сигурно. Абсурд. Тя е колкото не е. Той колет, буквално. Беше огромен колета. 15, даже май 16 кг беше нещо такова. Да. Нещо щях да кажа. За нанасянето си. Точно така, за нанасянето, че си е тотално друго. Мама и тати да са тук. Да, особено да си. Първо да свикнеш с нали, обстановката, някакси те докато са колко сме деца на нашата родина. Да, абсолютно. Аз направо съм толкова благодарна за тези родители, че са толкова... Защото не всеки може да си го позволи, и като финанси, и като абсолютно за финанси, държание, всичко. И те дойдоха, примерно, стола, който беше към бюрото. Да, ти си купи сега стол. Тук си купи стол. Аз тотално не бях забелязала, че някакъв кой знае. Той беше дървен стол. И тати обаче, като го видя, и каза, не, ти няма да седиш на този стол, ще заболи гърба. Не, абсурд. Ще отидем до Икеа, ще ти вземем хубав стол. Беше толкова сладичко. Мама, нали, знаеше какви там чини, чаши. Да. Аз си мисля за тези неща, ама грам. Мисля, аз още не знам къде съм. Да, ти буквално, аз първи ден си спомням, аз съм тук, те нашите ми казват, дай сега тук ще почистим, защото то прашасало тук, мирише на смисъл затворено цяло лято. Аз просто спомням си как бях седнала на леглото
Аз не знаех къде се намирам. Те Да. тук бършат вече с мопове, с мокри кърпи, с всичко. Аз вече исках да си тръгна веднага. Бях, какво ще правя в тази стая? Да, Ужас. тя от начало стаята е една като болнична, бяла, празна стая. Направо ужасна. Аз Много викам, страшно. мале, това, те са ми объркали стаята, защото тя на снимки гледаше. И аз влизам и аз се оплаших наистина от стаята Да. си. Виж, толкова тъжна и... Много е депресиращо. И нашите стаи са бели. Не знам, те май в другите общежития са бели всъщност. Май да. Даже имаме и същи мебели навсякъде, да. Но иначе, реално мебелите доста те улесняват, защото имаш огромен гардероб. Аз, дето имам доста дрехи, огромен И шкаф, гардероб. и Шкаф, всичко. бюро. Бюрото много е добро, защото е доста голямо. Така е. И леглото на мен ми е удобно. Сега има хора да си купиха допълнителен матрак, ма леглото е топ. Да, и аз съм доволна. Като цяло, много добри условия. Малко е кофти, нали, зависимост от съквартирантите ти. Да. И сега може да си направите, нали, да кандидатствате за различни апартаменти. Има хора да живеят сами, нали, малко по-скъпо, ама това си е лукс да живееш сам. Аз живея с 4 човека, има хора, които живеят с 8. Така че пред си сметката, нали, къде кандидатствате и какво правите. Защото... Да. Четете си всичко. Да, всичко. Защото накрая подписате на договорче и... Аз имах тотално луд късмет. На рождения ми ден, всъщност, не знам това дали го знаеш. Не. Ми звънят от... Или беше деня преди рождения ден. Аз си го приех като подарък за рождения ден. Ми звънят от агенцията и ми казват, честито имате общежитие, разгледайте договора и, нали, ако сте съгласни, подпишете го и ми го пратете. Твоето от септември. Са ти казали юни месец. Да. И аз първо, чакай малко, аз още не знам дали съм приета в университета. И вече трябва да се подписвам договор. Си казвам, добре, ама какво ще стане, ако не съм приета? И аз така. И бях тотално ужас. И чета договора на мама и на мен тези неща ми звучат супер зле като условия, като всичко. И си викам, ужас, къде отивам? Аз още не знам как ще подписвам договор. А тя обаче вече като го е играла с сестра ми, някакси е много по-спокойна. Вика, глупости, супер, много добре звучи. Да, договора така да ти пише, нали, смисъл сериозни неща. И аз стресирана там, обаче, нали, после се успокоих, подписах си договора и осъзнах, че това е супер, защото много малко хора получават толкова рано общежитие и то двойно, само с още един човек. Аз после, дето отказах едната оферта, и после юли месец ми пратиха за другата, пътувах към морето. Да, и тогава си подписах договора. Мале, тези неща не съм се замисляла за тях. Толкова отдавна са били, аз сега като си помисля колко ми е била празна стаята и сега като вия колко бокуци има в нея. Да. И после си викам, маля, аз как ще изнасям? Тата се базика с мен, че ще наема такова ремарке, после като ще се изнасям. Ще трябва. Да. Ама пък, сега като ти гледам и твоята стая, като си знаме моята, малко или много сме си направили дом тук. Много ясно. Аз ако не съм си сложила тея... Ой, супер. Краси, ако не си, то просто смисъл, ти ще живееш в някаква болнична, затворна такава стая, дето... Да. Не. Много депресиращо. Не, иначе първите дни беше направо, нашите си тръгват, аз си викам, боже, как така са там тук на 2000 км от нас, какво ще правя сега? Се окачвам са горе и не имам какво да ям, аз не мога нищо да си сготвя. Сега, нали, това е много лошо да го кажа, но аз като дойдох първи семестър, аз нищо не можех да готвя. В смисъл, една кръгла нула. Аз можех ни макарони да си сваря и яйца научи, да. Значи, кръгла нула. Буквално съм звъняла за всяко едно нещо. Айде, нали, картофи мога да си нарежа и да си сложа в фурната, ама сега това месо, колко време, колко такова. Аз се качвам в нас, предната вечер бяхме ходили на заведение и някакви leftovers имаше и аз просто си изядах това, защото аз нямах нищо за ядене. После някакъв сандвич, и първите някакви... Направо това е пълна трагедия. Но сега е друго. Сега вече е домакиня направо. Само рецепти в TikTok. Всичко пробвам. Всичко от Lidl пък купувам продукти. Чак да видим дали... Да, добре. Май се чува, да се чува. Да, се чуваме, защото имаме лош експириенс с това. Така, да. Този прекрасен микрофон от Amazon. Най-добрите. Да. И да, отначало беше много зле с готвенето направо. Да. А сега колко сол, колко е малко сол? Тя ми казва, служи малко сол. И със солта ли си питала? Да. Смисъл нещо, нали, по-лесно е да... Тоест, по-зле е да пресолиш малко. Да, така е. Аз препичам да сложа по-малко. Ма тя като ми каже малко сол, тя примерно, защото аз
тя си представя количеството, което е готвила примерно за нас тримата, като сме били аз, тата и тя. И аз не мога да преценя, нали, колко е малко сол. И тя ми каза, аз за нас тримата... И дели на 3. Не, казвам, аз за нас тримата, примерно, една чаша от еди си кое и после една щипка от това и ти, ако искаш, нали, еди си какво такова, и аз, моля ти се, кажи ми в грамове, какво значи малко сол, или една лъжица, или една чаша, като ми каже, слушай малко в тая чаша. Какво значи малко, бе, мамо? Аз първите пъти, в които си правих ориз или нещо, всеки път ги загарях. Просто... любимото ми. Сутрин се чакаме за... аз не искам малко да загубих ориза. С нощи, аз вече да правя за следващия ден. Ама то защото нямам толкова проблем с това, че нали, не знам колко време, просто аз забравям да сложа таймер. И аз сядам да уча или да си чета нещо, или да гледам нещо, само забравям, че готвя. И се сещам по време, когато почва да пищи алармата. Колко пъти пусна алармата. Да, тази аларма вече е свалена и е в шкафчето надълбоко. Нанесохме се и вече се... Буквално понеделник аз се нанесох в петък. Събота бяхме с нашите. Те си тръгнаха, мисля, че в събота си тръгнаха на обяд. Аз в неделя имах среща с моето бъди. Това също е... Реално... Мисля, това е възможно да се запишете за бъди програма. Мисля, че доста университети го предлагат, сега като нали, така кетчи възможност да те приканят да се запишеш в университета. Това са по-големи студенти, които учат твоята специалност, могат да ти покажат малко повече от града, от университета, да ти разкажат за специалността, нали, да станете приятели като цяло. И моето бъди организира среща с всички тая бъди група. В принцип, нали, трябва да е малко по-така малка група. Ние бяхме 7-8 човека. Така ли? Да, нашата беше към доста голяма група. Не май бях 5. И се организирахме, седнахме на кафе, тя ни разказваше за предметите, за града като цяло. Да, беше доста полезно за мен. Аз не мога да кажа същото отново, защото просто ние бяхме много малка част от реалната група. Се видяхме, когато трябваше да се видим. Да, и при нас имаше хора, които не бяха още в Мюнхен. Да, и момичето, което беше по-голямо, беше много мила, но там другите наши колеги, така да се каже, бяха много така настъпателни. И, например, аз питам нещо, тя отговаря и те вече искат да питат нещо по-така за в бъдеще. Бяха много амбициозни. Те питаха вече за изпити. Типикал немци. Абсолютно. Те питаха за някакви неща, които са вече за практики, как ще работят, как ще правят пари, как ти само това има в главата. Абсолютно. Аз още не мога да възприема, че съм в университет. Да. Камо ли вече да имам планове за след години, а те питаха някакви много такива неща подробни. Да, и при мен доста... Аз честно казано, супер много време си говорихме, т.е. аз повечето време слушах, защото много трудно беше да разбирам. Да. Те говореха супер бързо и аз през цялото време просто стоях и така. Даже не мигах в някакви моменти, защото се опитвах да хвана какво говорят. Да. Постоянно задаваха някакви въпроси, ма така хвърлят въпроси и направо беше... Да, и аз бях по абсолютно същия начин и само седях така и се опитвах нещо да разбера и едното момиче, няма никога да го забравя, от тези, дето са трайхардари. Между другото не съм я виждала. Аз моите от бъди групата доста често ги виждам в лекции. Аз нея не съм я виждала, но тя беше една руса типична германка. И помня, още в началото аз нали се извиних и казах, извинявам се, трудно ми е все още да разбирам, не съм от тук и немския ми е втори език. Съответно, опитвам се да разбирам, но може да ви казвам нали, да повторите или не по никакъв начин нещо към вас, просто имам проблем все още с разбирането и ме е трудно да говоря, така че да. И тя просто, помня, нали, по-голямата, която ни беше бъди, беше много мила и тя беше толкова разбираща, да, няма проблем. А тя толкова направо май не го знам, не я знам тази история. Такъв поглед ми хвърли се едно каква си ти? Оле! И просто аз помня, че след това ми беше толкова трудно да се включвам в разговорите, защото имам чувството, че аз си говорих само с бъдито, а тази просто отстрани. Ужас! Сега гледаш или настрани. Или все е тотално не е заинтересована за това какво аз питам. Сякаш тя вече тези неща ги знае. Тя една другите си някаква оттайка там, как може. И просто много да се чувствах това бъди група и да. Нашата беше, даже после ни пращаше PDF файлове на учебниците. Много мило. Аз по финанси учебника, да ви го пратих от нея, го взех.
Имах и по маркетинг, обаче като го бях забравила да си го даунлоад на първи семестър. И после като се сетих в втори семестър, то беше експайрнало от това. Не можех да го даунлоадна, мен ме хвана срам да й пиша на личната ми го прати пак. Защо? Ама после го намерих от някъде и... Триси май го прати. Да, май нещо такова. Да. Да. Но бъди дамата, беше и добре. Да, те като цяло са много... То ние първо се видяхме двете, защото всички закъсняха и аз бях на време, естествено. Немска точност. Да. И тя ме разведе, имах самостоятелен тур. Ме разведе из целия университет. Да, показа ми там Еренхоф, Шнекенхоф, всичко, навсякъде ме разведе, само двете бяхме и всичко ми показа тук така, тук влизаш, тук всичко бяхме само двете на private тур, да. Аз като се замисля тогава колко ми беше огромен университет и колко си викам, ужас, как ще се правят тук, абсолютно аз няма да мога да намирам зали, толкова се стресирах и само гледаме, нашия университет е един голям замък. Просто... То даже не се ли води, чакай сега, мисля, че се води най-големия замък в Германия. Така ли? Такъв сега ще кажеш. Бароко. Да, мисля, че да. Ами не знам, обаче това си истински флекс, защото града не е нищо особено. Честно казвам. Така, сравнение с България е по брой население долу-горе колкото Варна. Аз съм го чеквала. По-голямо е Русе. Много хора не живеят тук, идват от съседни селца да работят тук, защото е много индустриален. И мен често казвам не ми харесва като град, но пък има много възможности за работа, за учене. За работа, да. За работа. За нашата специалност този университет е най-добрия. Не, че се хваля, но е така. И определено си заслужава да учиш тук, ако имаш някакви амбиции за професионално развитие, особено в тази област и особено в Германия. Ама ти гледала ли си страницата на Уикипедия за Манхаймския университет на български? Има Байгани в това. Виж какво пише тук. Сдружението на българските студенти в Манхаймския университет Байгани е сред най-активните български студентски организации в Германия. За първи път отварям тая страница в Уикипедия, човек. Аз... Как така? Еми да. Ама ние още не сме стигнали да споменем тези хора. Чакай, че аз направо не знам какво ми се случи. Еми много яко. Не, това за университета, че е толкова голям, всъщност ние все още се губим в крила. Той има толкова много етажи, толкова много стаи, всичко. И добре, че нашите предмети, там лекции, всичко е концентрирано в една част. То така е най-добре, нали, смисъл всичко да си е подредено. От едната страна правото, така, нали, икономика, ние сме там бизнес администрацията и така, ама просто като тръгнете да обикаляте малко в университета и ви се струва се едно, аз тук няма да се оправя. Да, абсолютно е така. Добре, първи семестър имахме буквално в две различни зали, там в ЕСО-то, дето само от едната стая се местехме в другата, като имахме упражнения. Така че... При мен добре, че беше Евчето. Тя проучваше къде са залите и знаеше. Беше намерила в сайта откъде се гледа. И да, буквално в този сайт има всичко, всякаква информация, просто каквото се чудиш, то вече е публикувано в сайта. Влизаш и отваряш на немски, на английски. И каква реклама направихме на университета? Уни Манхайм, да. Те просто не знаят, че ние им правим такава реклама, но ако разберат. Да. Спонсорства, нещо, ало, благодаря. Може да те имат пари. Еми имат, да. Не, това много лошо ще прозвучи. Пукати. Да. Ето след бъди групето, понеделник почваме. Да. И аз... На мен аз толкова не се притеснях, че няма никого да познавам, защото бях изпуснала ерстивокито. И само влизам, защото той има WhatsApp групи, има 1000 места, където може да намериш кои хора ще учат в този специалност. И аз намирам WhatsApp група, нали, БВ от 26-та година випуск и си викам сега ще видя плюс 359 кои са тези хора и ще им пиша. Толкова много ме беше срам. Викам, те не ме познават, ако не ми отговорят да са живи и здрави. Така, само да кажа, спойлер алърт. Един от хората, които не ми отговори, даже не ме беше синала, сега буквално спим в едно легло, Ирина. Аз си бях писала, хей, видяхте в групата, в WhatsApp. Това е толкова Ирина. Утре имаме акаунтинг заедно, май сутрин. Тоест, имаме ли утре заедно акаунтинг в 8:30? Да се срещнем преди това, да се запознаем, да седнем заедно. И тя не ме беше синала. И след това след много време, като вече, нали, бяхме супер близки, тя само я питам и тя, ами то аз
не помня даже какво ми беше отговорен, беше супер смешно, защото вече, нали, се познаваме такова и аз тогава се сещам как съм им писала. Да, аз бях писала и на още някого, на 3 души май, и на Сиси, която ми отговори. И с Сиси се оговорихме, лекцията беше от 8:30, ние се оговорихме в 8 без нещо, да се чакаме на Шнеги, защото аз много се притеснявах сега дали ще си намерим места, защото Сиси беше чула, че много се запълват залите, и то така беше. На първата лекция имаше хора, които нямаше къде да влязат в залата, толкова много хора имаше. И аз си хващам си трамвая в 7:20 примерно. Представете ли сега си лекция в 8:30 и си хващам трамвая в 7:20, аз сега си хващам трамвая в 8:20. И 7, добре, айде, 7, 8, 7. Добре. Да. Ама беше много смешно, защото аз ти успя вече. Тук се притеснявам какво сега. Виждаме се с Сиси. Аз си пиша, утре ще си носиш ли лаптоп? И тя, да, аз ще си нося лаптоп. И още какво ми каза, че... Тя ми каза, че се запознава с други българи. И аз бях, оле, добре, супер, добре, има и други хора. Няма да съм тук някакъв самотен. Така, да се върнем на бъди седмицата. На бъди седмицата, добре. Да, всъщност вие оттам така. Да, точно така. Значи, нашите идваме тук рано сутринта в понеделник, нанасяме се, аз пиша на един човек от големите. На един човек от големите? Митко! Така, моя информатор, тъй като той е 0. Така като почна и ще прозвучи инфлуенсър. Да. Аз мислех, че това ще кажеш инфлуенсър. Така, и той е 0,3, една година по-голям от нас. В немската, и аз знам, че той е в Мannheim. Не му прави реклама сега, в немската бил, айде. Добре, и ми помага с някакви неща, които ме притесняват в университета и всичко. И аз за всяко малко нещо. Митко, извинявай, че пак те притеснявам. Обаче, и просто аз толкова много overthinking, толкова имаше някакви малки неща, дето сега, като се замисля, си казвам, леле, колко съм била смотана една нака на Ирсти. Аз дето съм писала на Сиси, аз кога беше си скромвам чата и толкова много си смях на себе си, какви неща съм ми писала, направо ужас. Да, и аз му казвам, в програмата пише, че нали трябва да започва еди колко си, обаче аз съм се разбрала с общежитието да се нанеса в еди колко си проблеми, ако това го изпусна. То е някакъв introduction, не е нищо задължително. И той, споко бе, когато свършиш, отиваш, нали, не се притеснява. И той, човека беше толкова спокоен вече. Да, за разлика от мен. И аз бях много притеснена, да отидох и първо видях. Първо видях Ирина, защото Ирина, това ще излезе на екрана. Ирина. Така, Ирина беше в моя випуск в немската и ние се познаваме, знаем се, но никога не сме били близки, т.е. говорили сме си така в общи компании, но не сме имали някаква обща тема, кой знае каква. Имахме много близък приятел и на двете, но ние двете не. Просто, да, не знам, не се е отваряла приказка. Сега бая ми се отваря приказка. И аз си пиша с нея, като човек, с когото знам, че ще се видя, ще сме в една специалност и така. И аз памех на Розу. Да, и се оговаряме да се чакаме на... Къде беше? На Шлос, от тази страна, където са завързаните... Да, точно така е Еренхоф. И тя ми го каза това. Аз не знам къде е Еренхоф. Аз нямам никаква идея. Ярзу ми вика, айде с вашите ще се чакаме на Еренхоф. Аз абсолютно нямах идея къде е това. И пиша в Google Maps Еренхоф, нали, Шлос. И така ми излизам. Да. Обаче, минавам на спирката университет. И аз знам, че трябва на университет по принцип. Значи, представете си, наш университет колко е голям, че има 2 спирки на трамвая. 2. Да. И не слизам на Шлос, слизам на университет. И виждам, чакай, то не е тук. И почнах да вървя, да обикалям университета. Майде си стигнала сигурно от към мензата си минала отзад ли? Откъде си минала? Не, отпред се едно. Да. И ние преди бяхме ходили с нашите пролетната ваканция да разгледаме града. Единият вход ми беше познат. Обаче аз не знам къде е Еренхоф и добре, че беше Google Maps да го намеря. И в крайна сметка стигнах до Ирина. Тя вече се беше заобградила с Крис, който отново е бил в немската, той е по-голям. Така. И е нашата специалност в момента. И кой още беше там? Мисля, че не ли била? Може Сиси, Мисля, че Сиси беше, да. Сиси, да. Вие сте ми казали, че Сиси е била. Да. И така, и ние сме българския генг. Така да се каже. Госпожите и господата от София. И аз развалям картинката. И Ева. Да. Чакай. Да, това е спойлер. Така. И ние влизаме вече. Трябва да ходим да слушаме декана да говори.
И в началото обаче, преди това имаше някакво събиране на катакомбите, където ни сипваха сокчета, някакви неща, да се сокчета са ви сипвали или? Сокчета. Добре. И всеки отива, взима си каквото иска да пие. Идеята беше да имаш малко време да се социализираш. Ние се социализирахме със себе си, българите. И някакви хора идват да говорим на немски, те идват, говорим си така малко, някакви бейсик неща, които не се получава разговора, те си тръгват и така. По едно време как си говорим на български, изведнъж едно момиче, Вау, кое ли това момиче? Така, и казва: оле, вие на български ли говорите? Направо си я представя. Но с нея направо ще се разплачи. Направо си я представих, това е Ева. Ева. На екрана Ева. Да, така. Просто срещна ни съдбата. Да, и тия хора просто там вече, нали, до пегащи. Аз пиша на Сиси, аз нямам представа, че има някакви други хора. И отивам аз на първата лекция на акаунтинг и тя: вече ако знаеш колко много други българи има, аз вече, добре, супер, нямам търпение. Миличката. И вече отиваме на втората лекция и всички се подредили така един до друг и няма да забравя на Крис репликата: ма те още се люпят като хлебарчици сами. Така ли? Не, това смисъл, то беше смешно, че е такова. Да, и седнахме си там. И Сами май беше тогава с вас, защото те бяха Крис. И Сами май беше на онзи път. Да, мисля, че и Сами беше, но не съм много сигурна. И така, и аз тогава се срещнах с тях на първия ден. И Мими, те ми казаха: има едно момиче, което живее в твоето общежитие. И аз, кое е това момиче? И Арзу ми казва: има едно момиче, и забравих името. И аз си казвам: кое е това момиче? Искам да разбера кое момиче живее в моето общежитие. Забравих името. Такова трудно име Мария, направо. Да. И после ти се беше разболяла първата седмица. Беше ужасно. Това беше... Бях сама и бях болна и не знаех какво да правя. Клетата. И аз си викам: тя къде избяга? Ти си тръгна след втората лекция май. Да, не ми стана много зле. Да, и аз си викам: къде избяга? Аз трябваше да я разпитам. Тя такова вече бях готова да питам къде, нали, в кой блок си, в кой вход. И ти избяга. И си викам: не. Ужас. Но после се направих на мила и писах така налично: имаш ли нужда от нещо? Ако много си зле, да отида да ти купя от магазина. Да, ние се бяхме запознали и беше толкова странно, че някой е толкова мил. Свикам тая нещо. Това е за противника. Да. Нещо се притеснявах. Не, реално беше много маска. И така. Да. Аз следях има списък долу на входа с хората, които живеят в сградата, и аз следях дали ще напишат някой българин. И по едно време имаше българин в моето общежитие, обаче аз така и не го видях. И следващия месец, като актуализираха списъка, вече нямаше. Нищо. Отписали са го. Ма сега има някакъв човек, който живее в последния вход и аз никога нищо не съм чувала за този човек. Така ли? Единствено ти казах, че пратката му е... вярно. Да. Не знам какъв е този човек, ама някакъв импостър. Да. Така Ева и Ирина останаха в нашите животи. За щастие или за нещастие. Ще разберем. To be continued. Обаче, сега забравихме. Време забравили. Не сме я забравили. Ти си мислиш за едно момиче, но аз си мисля за нещо друго. За какво? За това, което в началото си ти казах, че искам да направим. Но в течение на разговора ще. Добре, аз нямам представа, така че... Така. Първо. Съм стресирана. Искам да представиш мен. Че с три думи. С три думи. Не може да си насема на ния косара. Ама не без... Просто каквото ти да аз сами ти казвам, за да не можеш да се подготвиш. Много мразя така да не премислям. Първите думи. Няма да се Значи емоционална. Добре. То първо ми идва Не, добре, чак сега. Не мисли много. Да, емоционална 100%. А другото, разбираща. Ти всички трябва да разбираш. Добре. И третото... One eternity later. Любвеобилна. Добре, това е много хубаво, благодаря. Няма да те обиждам тук, че си такава и такава. Следващия път 3 негативни черти, подготви си. Добре, аз имам записано. Да, готова съм. И ти ги имаш готови. Просто давай да се свършва. Добре. Аз ще събера декора. Няма ли ти ми помогни?
Малко се обърках, да. Добре. Така, моите 3 думи за теб са... Вау, нямам търпение да ги чуя. Така, отзивчива. Вау! Да. За първи път... Не за първи... Не ми го казват за първи път, ама... Не си... Добре, давай. Добре. Амбициозна. Добре. Това ми харесва. Третата каква да е? Да ти подскажа ли? Не, безпокойно. Мато не, ти каза... Забавно. О, благодаря ти. О, това е топ комплимент. Да, сега се замислих просто, като съм с теб, че обикновено винаги ми е забавно. Ох, това е страхотен комплимент, просто. Добре, следващия път негативни неща, защото тук много ми ще стане. Ама да, ти каза просто 3 думи, те не са защо да са хубави. Да, то така се получи сега. Добре. Следващия път. Да, натурално. Аз се притесних, много мразя такива непланирани работи. Добре, и сега с моята шнола представи ни... Ама тя тук има някакви скрити сегменти, за които аз нищо не знам. Уж това е ОХГ, пък ти си го правиш като... Ох, не мога. Тя превзе подкаста помощ. Представи ни Ирина. Ирина? Да. За да имат някаква представа, сега ние говорим за някакви хора, те не ги познават тези Майко мила, Ирина, тя е много сложен човек. Просто е многопластов. Не мога с 3 думи да я опиша нея. Не, да тя е многопластов човек, всестранно развит, постоянно чете книги на всякакви теми. Много харесва история. И в момента чете доста книги, така свързани с лично, дали бих казала с личностно развитие, защото може би по-скоро 1-2. Ма да, това е интересно. Иначе е страшно умен човек и не просто зубри нещата, тя ги разбира и може да ги прилага. Да, освен това, мисля, че има и емоционална интелигентност, но понякога в някакъв прекален така, то не е... Не може да си овладее понякога емоцията. Да. Като всеки човек. Да. В смисъл съвсем някакви нормални неща. И какво друго за нея? Просто хумора е на нивото на моя хумор. Аз като кажа нещо, тя веднага би отговорила на шегата с такава вече имам негативна черта. За какво, за мен? Давай аз. Не шегувам се. Ма спокойно, аз няма да се разплача тук. Не шегувам се. Ами това май е за Ирина. Добре. Изчерпателно беше, не беше само с 3 думи. Да. Добре. Сега аз ли да те питам? Айде питай ме с шнолата. Така, искам най-сърдечно, най-сериозно, отговорно да представиш Ева. Давай. Така. Записва ли още това? Ева просто... Без думи? Без думи. Значи Ева е едно кълбо от емоции. Това е, според мен, най-добре описва. И то в понякога положителен... Гласа ми изчезна. Ева сигурно говори нещо за теб в момента. Понякога в положителен аспект, понякога в негативен, но негативен за самата нея. Защото точно като Ирина и като повечето хора и е трудно да си овладява тези емоции, но това толкова... Аз толкова много кликвам с това нещо в нея, защото... Това я прави цветна. Абсолютно. И е толкова... Винаги, когато изподелиш нещо, ако те слуша и ако е концентрирано да те слуша... Това е много важно уточнение, ако те слуша. Много важно, защото че ако гледаш, не се обиждай. Просто нейния... Attention. Той е 2 секунди. Да. Ако на Ирина е 3 секунди, на Ева е 2 секунди. Една даже. Даже да, ако на Ирина е 3, на Ева е 1. Да, много е трудно да се концентрира да слуша някого. Ама като го слуша, дава много добри съвети. Да, точно. Много добре може да се постави много голям емпатия. Да. И винаги, когато... И ти си същата. Не знам, в различна степен сме емпати. Не, абсолютно. Даже, айде. Някак, винаги, когато нещо и се оплаквам, знам, че тя ще разбере аз как се чувствам и ще ми даде адекватен съвет какво да направя, за да се чувствам по-добре. И така, Евчето просто е любов. Не знам. Just Eva. Things. Да. Точка. И така. Това са нашите 4 покемона. Не са, глупости. Има още един. Обаче ние не сме стигнали до този етап на нашите... Да, тъбит континуът. Само ще споменем. Да. Shout-out до Ради. Да. Браво, Ради, днес си предаде бакалавърската. Очакваме 1-0. 1-0. Да. А вие ще разберете коя е Ради
следващия епизод. Дано да има такъв. Дано да има такъв. Дано да не ми прегрее самолета. Дано да се чува всичко. Да не ми прегрее лаптопа, докато се опитам да кача този епизод. Да не се избием до следващия епизод. Не се знае. Да, и така. Това беше за тази вечер. Беше ми приятно да бъда с теб. Моя съседко. Да, по-съседски си поприказах много хубаво. Сега един душ и сън. И утре лекция. Каква лекция бе? Утре вторник. Да, утре имаме туториум. Да, аз морица. Както пред имаме лекция, но къде няма да отидем. Тя утре присъствена ли е тази лекция? Не, тук за другата. Аз другата не е бройка. Да, и типата присъствена ли? Не. Този път съм сигурна, че не е присъствена. Да. Аз си да беше присъствена, нямаше да си да така. Тази лекция е ужасна. Много е скучна. Но ще разберете трети семестър. Четвърти бе. Аз не не е трети семестър, просто... Не. Аз мога просто това е травма от трети семестър. И тук трябва да статуирам трети семестър. Аз толкова травми имам, още една не трябваше. Това беше от нас. Лека вечер. Не знаех какво ще каже. И аз един път да те изненадам. Да, довиждане. Приключваме. Довиждане. Entschuldigung. Боже.